Светът в средата на третото десетилетие на 21 век изглежда все по-нестабилен, неспокоен и опасен. Съединените щати правят всичко възможно да съхранят формиралия се след 1991 година еднополюсен световен ред. Те се опитват не само да запазят своята водеща роля, но и да разширят обхвата на влиянието си в международните отношения. За целта Съединените щати полагат усилия да променят правилата на глобалната търговия в своя полза, с надеждата, че така ще спрат неблагоприятните за тях тенденции към изграждане на една нова система на международните отношения, в която няма да има един център, а няколко основни центъра на сила и глобалните предизвикателства ще се решават не както до сега с решаващия глас на Съединените щати, а след съгласуване между различните центрове на сила и чрез взаимно сътрудничество. Създалата ситуация и Китай, и Европейския съюз могат да допринесат за решаването на глобалните предизвикателства и да допринесат за стабилността и устойчивия икономически растеж в света. Китай е сред първите две водещи икономики на планетата. Той показва на целия свят как чрез своя уникален модел социализмът с китайска специфика се превърна в ключов глобален фактор, при това залагайки на мирно развитие и взаимодействие с останалите държави на базата на взаимно изгодното сътрудничество. Към подобни ценности дълги години се придържаше и Европейския съюз, който възникна след края на Втората световна война, с цел с общи усилия на европейските народи да не се допускат грешките от миналото, които доведаха до унищожителни военни конфликти, да се търсят пътища към хармонично съжителство между държавите в Европа и те заедно със съвместни усилия да вървят към благоденствие и просперитет. Китай и Европейския съюз носят отговорност за укрепване стабилността в света. Ние трябва да дадем голям импулс за развитието, да ръководим държавното управление, да му оказваме подкрепа. Това наскоро подчерта лидерът на Китайска народна република Си Цзинпин на среща с председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен, състояла се в Пекин през 2023 година. Тогава Си Цзинпин отбеляза, че светът преживява велики промени и той подчерта, че Китай и Европейския съюз способстват за изграждането на многополюсен свят и са ключови пазари, които съдействат за успешното развитие на глобализацията. Китайско-европейските отношения влияят на мира, стабилността и процъфтяването на целия свят. Обърна внимание Си Цзинпин, а той направи и изявление в същия дух и по повод отбелязаната през този месец 50 годишнина от установяването на дипломатическите отношения между Пекин и Брюксел. Си Цзинпин подчерта, че отношенията между Китайската народна република и Европейския съюз са сред най-важните двустранни отношения за цялата планета. Той обърна внимание, че здравето и стабилността на връзките между Китайската народна република и Европейския съюз не само носят полза на двете страни, но и ще направят света по-светъл. Си Цзинпин отбеляза, че придава голямо значение на развитието на отношението между Пекин и Брюксел. Той заяви, че има готовност да работи с председателя на Европейския съвет Антонио Кошта и с ръководителя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен в името на това да се задълбочава и да се укрепва двустранното партньорство. И тази конструктивна позиция на китайска страна е от огромно значение за Европейския съюз. Сега Европейския съюз се сблъсква с редица сериозни предизвикателства, а един трезв и спокоен и задълбочен анализ на процесите през изминалите 5 десетилетия показва, че отношението между Китай и Европейския съюз внасят съществен принос за благосъстоянието както на китайския народ, така и на народите на Европа. Опитът е доказал, че взаимно изгодната търговия способства за мира и развитието на целия свят. Връзките между Европа и Китай датират от хилядолетия. Някога през 1-2 век са процъфтявали две велики империи, ханската и римската. Те са разположени в отдалечена една от друга части на земното кълбо, а огромното болшинство от хората, които живеят в тях, не са знаели
нищо едни за други. Това е една от причините, поради която в Китайската и Римската империя се е формирала идеята за собствена уникалност. Но въпреки това, Китай е споменаван още в античните произведения на европейската литература. Известно е, че след откриването на пътя на Куприната през I век преди новата ера, антични автори в Европа са писали за това, например Плиний Старий в своята естествена история. В Китай завършва сухопътният маршрут, който е описван от Плиний Старий, а по-късно, през II век, за него пише и Птоломей. Известно е, че е имало контакти между римляните и працени от Китай още по времето на император Октавиан Август, при управлението му в I век преди новата ера, но контактите стават значително по-интензивни в по-късни години. През 13 век Марко Поло прави своето знаменито пътешествие в Китай, а великите географски открития, осъществени в края на 15 и през 16 век, допринася допълнително за това. В нови времена трябва да се отбележи, че на официално ниво дипломатическите отношения между Европейския съюз, който до 1 януари 1993 година се нарича Европейска икономическа общност, и Китайската народна република, са установени на 6 май 1975 година. От този момент сътрудничеството между тях се разширява значително. Първоначално това са предимно контакти в сферата на търговията и икономиката, развиват се в сферите на технологиите, на глобалното управление, на образованието и на други проблеми. А всичко това способства за задълбочаване на отношенията между Европа и Китай. Независимо, че през последните години в отношенията между Европейския съюз и Китайската народна република периодично възникват и някои предизвикателства, които трябва да бъдат преодоляни, ролята на това партньорство се оценява много високо и от двете страни. Така, през този месец, май 2025 година, посланникът на Европейския съюз в Китай, Хорхе Толедо, отбеляза, че през последните 50 години Китай постигна най-бързия устойчив икономически растеж в историята на човечеството. По думите му, отношението между Китай и Европейския съюз за изминалия период се превърнаха в едни от най-важните многостранни връзки в целия свят. В случая и двустранни, и многостранни. Значението на сътрудничеството между Китай и Европейския съюз е особено актуално на фона на някои сериозни разногласия и противоречия между Европейския съюз и Съединените щати, които се опитват да предотвратят, т.е. да предоговорят търговските споразумения с европейски си партньори в по-благоприятна за себе си версия. Днес изглежда, че Европейския съюз е взел курс към стратегическа самостоятелност, но това е една много амбициозна цел, която по редица обективни причини може да бъде постигната само след сериозна работа, а предвид създалата се международна обстановка и съществените предизвикателства пред Европа, които са свързани с нейното развитие, това изисква огромно внимание и финна дипломация. Първото предизвикателство е острата конфронтация между Европейския съюз и Русия, която лишава европейската икономика от надежна суровинна база. Но от друга страна, тя ограничава и възможностите за геополитически маневри на Европа. Именно по тази причина нараства значението на Китай като партньор на Европейския съюз. При тези условия взаимодействието на Брюксел с Пекин е много важно с оглед на перспективите на Европейския съюз да се утвърди като самостоятелен играч, а не само като младши партньор на Вашингтон, като паралелно с това Брюксел продължи да развива и поддържа конструктивните отношения с Съединените щати. Това, разбира се, напречи отношенията с Китай. Китай и Европейския съюз имат общи интереси и във връзка с кризата в Украйна. От нейното начало Китай е привърженик на политическото регулиране на конфликта между Киев и Москва. Китай твърдо се придържа към това, че противоречия трябва да се решат чрез диалог. Той полага всички усилия да съдейства за мирните преговори. Подобна позиция обективно отговаря на интересите на Европейския съюз, който не може да бъде спокоен, когато в близост за територията му се води ожесточен въоръжен сблъсък. Друг важен аспект на сътрудничеството между Китай и Европейския съюз е икономиката. През 2024 година държавите от Европейския съюз са изнесли в Китай стоки в размер на 213 и 300 хиляди милиарда евро. 517,8 милиарда евро е вносът, според данните на Евростат. В миналата година
бе регистриран лек спад в двустранната търговия, но независимо от това, Китай бе най-големият търговски партньор на Европейския съюз по обем на вноса, 21,3 от всички доставки извън пределите на Европейския съюз, и трети по износа, 8,3%. През последните 10 години вносът от Китай в Европейския съюз се увеличил двойно, с около 101%, а износът от Европейския съюз в Китай с 47%. В създалата се ситуация Европейския съюз може сериозно да се замисли за развитието на партньорството си с Китай и за едно ново, по-задълбочено осмислене на китайската инициатива "Един пояс и един път", което сякаш до сега не се разбира достатъчно добре от европейците. "Един пояс, един път" е инициатива на председателя на Китайската комунистическа партия Си Цзинпин, която освен огромен икономически потенциал, може да изиграе ключова роля за мира и стабилността в Европа и в Азия. Китайският замисъл е изключително дълбок. Той има широк обхват, свързан е и с проблемите на сигурността, с екологията, насочен е към синхронизацията на икономическите правила, към разширяване на хуманитарните контакти. А това изглежда, че не винаги се разбира достатъчно добре от европейските страни. За държавите от Европейския съюз най-често "Един пояс, един път" е преди всичко средство за развитието на инфраструктурата за доставки на продукция от Китай в Европа и обратно. Но ако се върнем само няколко години назад, по времето на пандемията COVID-19, това бе и един копринен път на здравето, насочен към сближаване на човешките сърца, по който бе доставена китайска хуманитарна помощ на засегнатите от болестта европейски държави. Създава се впечатление, че Европейския съюз не винаги отчита този широк аспект на китайската инициатива. Сякаш в Европа проектът се свърза преди всичко с изчисленията и дивидендите, а не се обхваща цялата пълнота и дълбочина на замисъла на китайското ръководство. Затова изключително важна роля за укрепването на отношенията между Китайската народна република и Европейския съюз, за задълбочаването на диалога между двете цивилизации, може да изиграе сътрудничество в хуманитарната сфера. То ще способства за подобряване на взаимното разбиране, за по-добро опознаване между народите на Европа и Китай, а от развитието на хуманитарните отношения между Европейския съюз и Китай, които са дълбоко заинтересовани в по-нататъчното разширяване на културните и образователни връзки, вече е създадена и съответната нормативно-правова база. Чрез нея културното сътрудничество може да се развива по-удобно и за двете страни. Укрепването и задълбочаването на мрежата от контакти между Европейския съюз и Китай не гарантира преодоляването на политическите и икономическите противоречия, но помага двете страни по-добре да се разбират, както и способства за това да се изясни по-добре какво още трябва да се направи, за да се увеличи взаимното доверие и как по адекватен на ситуацията в съвременния свят начин да се регулират и разрешават противоречията, които съществуват и които могат да възникнат в бъдеще. В това отношение за Европейския съюз и за Китай би било изключително полезно да изучават и разбират по-добре ценностите на двете цивилизации. Западът, чиято цивилизация възниква и се развива в Европа, до ден днешен демонстрира изключително силни тенденции към универсализъм. Несъмнено и днес той отправя сериозни и заслужаващи най-внимателно изучаване универсални послания, но не по-малко важни идеи съществуват и в Китай, в неговите забележителни традиции и велики мислители. Социалните проблеми в западните държави и икономическата криза, с която се сблъскваме днес, в резултат от доминирането на европоцентричния модел на развитие, навеждат на мисълта, че европейците трябва да приемат, че алтернативните начини на мислене могат да бъдат полезни за целия свят. В тази връзка е много необходимо да се приветства приносът на интелектуалците от другите култури, които представят свои виждания за решаване на проблемите. Са проблеми, които вълнуват всички хора на света, които трябва да бъдат преодоляни. Днес, особено след като целият свят има възможност да види
и да опознае и да осмисля успешния модел на развитие на Китайската народна република, може да се обобщи, че за процъфтяването на човечеството незападните ценности изглеждат не по-малко значими от западните. Това е още една причина да се търсят пътища към диалога, към задълбочаване на взаимните познания между Европа и Китай. Това ще способства и за улесняването на сътрудничество между двете страни, а Европа и Китай притежават впечатляваща история. Те са създали две уникални цивилизации, техните знания и опитът им, които са натрупани през хилядолетията, им дават изключително ценен интелектуален капитал, който създава много възможности за задълбочаване на тяхното сътрудничество и взаимодействие. Това е важно не само за техния просперитет. Това има значение за стабилността в целия свят. Китай се явява принципен и последователен привърженик на мирното развитие, на глобалната откритост и на разширяването на световната търговия. Той се придържа и към принципа, че глобалните конфликти, проблеми и противоречия трябва да се решават с помощта на преговорите и с целенасочена работа за изграждане на едно хармонично съвместно бъдеще на всички народи и държави на планетата. Днес светът се намира в най-сериозната криза и е изправен пред най-значимите предизвикателства от края на Втората световна война през 1945 година. Налице е необходимост от дълбоко преосмислене на причините и търсене на възможност за изход от създалата се ситуация на напрежение, на многобройни противоречия в междудържавните отношения, и в тази обстановка съвместните усилия на Европа, на Европейския съюз и Китай могат да изиграят много важна роля за намирането на модел за мирно съвместно съществуване между държавите и народите, за развитието и задълбочаване на диалога между различните цивилизационни центрове и, разбира се, всеки един от тях е носител на уникална цивилизация. Това са идеи, които са застъпени както в концепциите на председателя на Китайската комунистическа партия Си Цзинпин за изграждане на глобална общност на споделената съдба на човечеството, така и в трудовете на редица европейски мислители от края на 20 век и началото на 21 век, които говорят за диалог между цивилизациите. Това е още една предпоставка за задълбочаване на партньорство и диалога между Европа и Китай в името на съвместното успешно развитие и в името на всеобщия просперитет.